Здравейте! Днес е 13 ноември 2022 година. Днес съм на работа. Моите служители и двамата почиват. Току-що бях на Златни пясъци. Тъй като мой недоброжелателен колега, аз сега това клипче ще го пусна и на страницата на фирмата Кафе Мечта. Или някой завистник, злобар и т.н. Но по-скоро е колега, който се е разхождал на Златните и решил я да му направя зло на тоя, тъй като нищо друго не мога, тъй като съм тъп, прост, предлагам помия, не ми върви и цялата си некадърност ще изкарам върху колегата, който разбира, умее, прави неща, които ги харесват хората и му върви, нали? Дайте да го направим така. Значи искам да направя това клипче специално за колегите и за конкуренцията. Искам за пореден път да кажа, нали, ще се постарая да бъда кратък, какво е конкуренцията? Конкуренцията са хора, които работят вероятно в една и съща сфера и се занимават с производството на едно и също нещо. Кого избират хората? Хората избират този, който им предлага първо, нали, добра визия на стоката, второ, добро качество. А качеството какво е? Качеството е съдържанието на самата стока. Колеги, няма как, след като вие предлагате евтина помия, нещата да ви вървят. На мен ме предлагаха да ми поевтинят кафето. Не се съгласих, цената ми се вдигна за сега с 4 лева на килограм. Предлагаха ми да ми поевтинят млякото, като ми вкарат захар за заместител на сухото мляко. Аз не се съгласих. Нали? Пожелах да си запазя високото качество на продуктите. Всичко ми се вдигна. Откъде избивам, колеги? От големия оборот. Машини, които не ми правят достатъчно голям оборот, ги махам. На никого от вас, колеги, защото има и такива, които съм ги хващал, да ми правят зулуми. Не съм отвръщал с лошо. Поне за сега. Единият е, който ми прави лошо и ми запали три кафе автомата, е господин Георги Колев Георгиев. Фирмата му е Георгиев Груп ЕООД. Срещу господин Колев вече чакам на 20 януари 2023 година, ще станат 3 години, на 11 януари 2023 година, ще станат 3 години откакто той ме запали и господин Колев е заловен по записи от охранителни камери. Аз го разпознах и казах, че това е човека на полицията. Разпитан е от полицията, направил е самопризнание, защото е заснет как обикаля, как бика и по оградите и как ме пали. Нали? Три обекта ми запали за половин час. Ако господин Колев се чувства нищо неудовлетворен, нека да ме съди за клевета. За клевета, за лъжа ме съди господин Колев. Жоро Карито. Господин Колев на всичкото отгоре, освен че ме пали, ми се включва се и по чуждо име в реклами, които си правих във Фейсбук на фирмата. Беше се кръстил сербест с капитански, обиждаше ми стоките, псуваше ме на майка и на леле. Аз съм го заснял, макар че той буфейка, мисля, че си изтри профила. Аз съм го заснял, ще ги публикуваме тия работи. Как щял да ме преби и т.н. Когато обаче се видим с господин Колев, наживо, инвиво, нали? Господин Колев се прави, че той ни ме е палил. После ми каза, щял да ми възстановява части. Викам, след като ти си ме палил, що ще ми възстановява части? Защото аз го видях наживо и го питам, що ме запали, бе? Буклук, нали? Нали? Господин Колев, Георги Колев, работи нелегално. Нека там, без да плаща данъци, без да е регистриран в агенция по храните, и той подлежи на затваряне от НАП и от агенция по храните. Що не е затварен и що го заобикалят? Аз смятам, че не го заобикалят. Просто смятам, че НАП
и агенция по храните са на хранилка при господин Конев. Когато има проверка или някой, и той се им дава пари от нелегалния си оборот. Това се получава. Другия, който ми е правил зулуми. Хванах един свиленчо, че ми оплюва един свилен, не знам каква му беше фамилията, шеф е на Envy Vending OD. Хванах го свилен, че ми оплюва рекламата в Google карти. Ко беше написал на зеленчукова борса, специално имам една машина, изгоряло кафе, ако това е мечтата кофти. Намерих му аз профила на господин Колев в Google карти, написах му, че работи нелегално, че с парите, спестени от данъци, обича да ходи на екскурзии в чужбина. Нали, ако обича да се изтри фалшивите коментари, нали? Намерих му телефона, звъня му и викам, той е свилен де, господин Колев ли казах, какво казах. Звъня му на свилен, викам, свилен е, аз се казвам Стефан Стефанов, шеф съм на фирма Ери си коя, нали, представих се. Ти викам, свилен е, познаваш ли ме? Не, викам, лично не те познавам, викам, съм чувал за тебе. Така, свилен е, ти викам, работиш нелегално, приятел. Аз нямам нищо против тебе. Но викам, ти обикаляш по моите обекти и ми пишеш негативни коментари. И ме оплюваш. Защо го правиш, викам, свилене? Защо го правиш? И той викам, аз като клиент, викам, ти не си никакъв клиент. Ти си собственик на конкурентна фирма. До половин час, викам, свилене, да си си изтрил, викам, негативните и фалшиви коментари, викам, по повод моите продукти. Иначе, викам, свилене, аз ти знам обектите и почнах да му изреждам обекти. Иначе, викам, свилене, пускам те на НАП и цял живот ще имаш да даваш пари и няма може да си основеш фирма, свилене. И викам, обади ми се, след половин час викам да ми се отчетеш. Пиш търговския на спетема, той е кавал. И свиленчо ми се обади след половин час, каза, провери дали съм изтрил, беше изтрил. И викаш, сериозно ли ще ме пуснеш на НАП? Викам, свилене, аз нито те познавам, никога лошо не съм ти направил. Защо ти ме нападаш, бе? Говедо. Защо, бе? Какво съм ти направил, бе? Аз просто си работя. Работи си и ти. Служи хубава стока и продавай. Негов приятел, верно ли? Викам, няма да ме пусна на НАП. Не ме закачайте, викам, просто няма да ви пусна. Макар, че не работите правилно. Още едно говедо. Но то по-умно излезе. Веселин Тунчев, се казва. Поканиха, имам кафе автомат в кол центъра на бърза помощ. Във Варна. Поканиха, черпих един доктор по случайност на улицата. Много му хареса кафето и ла каза, че при нас каза пием и помия. Вика, даже лепим бележки, вика, на машината, която е там, че кафето ти е отврат. Лепят на колегата. На този въпрос ли е Веселин? Отидох, аз черпих шефката на бърза помощ с кафе, много им хареса и специално началството ме покани, сложа машина при тях. Вече съм над 10 години при тях. Отидох, сложих машина, пуснах промоция, безплатно беше кафето за 2 дни, както бях обещал на шефката на бърза помощ. И на колегата машината му умря. Каква му беше реакцията? Първата реакция. Те ми разправят хората, викат, отваря, вари касата празна. Насълзиха му се очите. Какво прави колегата? Налия си в една бутилка или чашка или вода и ми залия монетника, за да изгори. След това почна системно да ми тика бъркалки, за да може машината да задържа пари на клиентите и те да не си пускат просто, да са набутани вечно клиентите и да не си пускат кафе при мене. Тъй като знаех кой ми прави зулумите, дигнах му телефона и му казах, нали, следното. Викам, Веселине, разправя му цялата история, що съм дошъл, че той продава помия и т.н. Като искаш, викам, Веселине, да продаваш, викам, кафе, купи си хубава машина, купи си хубава стока и продай кафе, бе, приятелю. Аз, викам, нямам нищо против тебе. Ако обаче продължаваш, викам, да ми правиш зулуми, тук ти пише името на фирмата и аз ти имам адреса. Ще дойда до вас
и ще ти обърна черепа наобратно, гадино мръсна. Разбрали ма? И той вика, не ма заплашвай. Аз викам, не те заплашвам. Аз ти казвам, какво ще стане? Направи ми още един път зулум и, към, и ще ти иба путката майна. С извинение. Но така си беше. Какво направи господин Тунчев? Сменя на, на този обект, който е, той е залепен до мене, 8 или 9 път машини смени. Сега държи една лъскава, която даже мина на моята марка машина. Аз работя с заноси италиански. Сменя кафети, кафета, сменя млека, вика майстори да настройват и успя да спечели част от пазарния дял от оборота. Това е законния и легалния начин. Да подобриш себе си, да си подобриш стоката, да предложиш добра цена на клиента и да му дадеш мотив, с който той тебе ще те избере. Било с визия, нали, господин Тунчев печели, и със съдържание. Направил е едно прилично кафе. Нали. Моето пак си остава по-добро, но има клиенти и за него. Има място за всички под слънцето. Но това е легалния и законния начин вие да останете на пазара и да се подобрявате. Иначе какво става, бе, господа? Представете се, че аз подема вашите незаконни методи, както имам оръжие, както съм тренирал бойни изкуства и мога да натръшкам 5 човека наведнъж. Идвам, прекършвам врата на господин Веселин Тунчев, най-вероятно сина му ще го защити, не знам има ли деца, убивам ги и тях. Отивам при Свилен, изчаквам го и го прострелвам, примерно, пред тях, взривявам му колата. След това, нали, отивам примерно при тоя мухлю господин Колев, убивам го и него, вържа му едно въже на шията и с един камък го мятам от Аспарухуя мост. И ако има свидетели, ги убивам и тях. Но, примерно, ако някой оцелей, ще нападнат моите деца, ще нападнат жена ми. Те са невинни. Жена му и детето на господин Колев са невинни. Жена му и детето на господин Веселин Тунчев са невинни, най-вероятно. Те не знаят, че съпруга им е свиня. Нали? Че Свилен е свиня. Че господин Коле, Георги Колев Георгиев е една страхлива свиня, една мижитурка. Те нямат вина за това, разбирате ли? И аз не искам да воювам с семействата им. Заради той не съм ги направил. Заради той чакам някой безпристрастен, изчакам и са чакалото, като полицията и съда да реши проблема. Нали? Аз не искам да ставам престъпник. Имам възможност. Нощно време съм, предашил съм наркомани, съм ги хващал на машина, по-високи, по-едри от мене, но съм ги предашил, пребил съм ги. Но наркомана си е наркоман. И един боя, от други ден, толкова се е надрусал, че пак забравя и пак идва. Аз не мога да спра наркомана, мога го спра единствено като го убия. Но не искам да ставам убиец. Искам да живея в една друга държава. А това, да живеете в една друга държава, вие трябва да положите усилия. Всеки един от вас трябва да положи усилия за доброто. Много ми е трудно, но аз полагам усилия за доброто, бе. Маймуни такива нещастни. И сега бях на Златните, гадината ми натикала баркалка. Не знам колко лева имаше. Клиентите, които са ми се обадили, са им върнал парите. Едната клиентка, която се обади, за 50 стотинки се оказа певицата Луна. Същата деца кандидатира за президент. Викам, госпожо, пари, които не съм ги спечелил с труд, аз не ги искам. Живял съм без една стотинка, нямах пари за автобус в моя родния град Бяла. Разбирате ли, хората ме познават. Баща ми дължеше пари, на много хора плащах му дълговете. Разбирате ли, беше пройдоха. Бог не го прости. Аз не смятам, че с нещо петня паметта му, като ги казвам тия неща, защото са истина. Разбирате ли? Спасявал съм го от съдия, изпълнителя и т.н. Баща ми е правил други неща за мене. Спасил ми е живота два пъти. Този човек. За някой, нали, може да е мошенник, може да е лъжец,
примерно, завлачил тези пари, върнал ги е, разбирате ли? Върнал ги е, просто не си е удържал на думата, обичаше да живее на широко, обичаше да харчи чужди пари, обичаше да взема заеми и после да не ги връща. Нали, от банки главно. Това беше. Но човека ми, ще ви кажа как ми е спасил живота на два пъти. Имаше едни момчета, когато бях в моето родното училище, на три пъти даже ми е спасял живота. В моето родното училище, които ме тормозеха. Аз съм човек, който от малък не си оставя магарито в калта. И макар и да губя някои битки, аз знам, че ще загубя. Но отивам и се бия. Отивам и се бия. Тормозеха ме. И просто бях решил, направих си план, ще скрия оръжие, ще отида на училище и ти ако пак ме тормозят, ще ги изколя всичките. Както бях с този акъл, баща ми откри хората, които ме тормозеха, говори с тях и ги помоли да не ме тормозят. Просто. Разбирате ли? Понякога човек не е добре да се затваря в себе си. Добре е, като не са добре нещата, да потърси помощ. Аз търся помощ от полицията, търся помощ от прокуратурата, търся помощ от съда. Това е правилният начин, за да не стават нещата лични. За другите два пъти, в които баща ми е спасявал живота, не мисля, ще е много да казвам, но ако ви кажа, вие ще разберете, че той просто е бил един нормален човек с недостатъци. Човек, който просто не умее да си прави сметката. Той, това, че не е бил лош, даже много хора го харесваха. Казах, е, светъл човек и тъй нататък. Да, не. Душа, нам си какво? Да, за празненствата, да. Да ти изготви нещо, да ти направи, да. Обаче, за сметките, за планове, семейни, там, за семейния бюджет. Да, не. Това е. Не искам да казвам другите неща, защото са много лични. Може би по-нататък ще ги кажа, когато има нужда. Така че, колеги, варианта... Аз, ето, днеска се обадих на един мой контрагент, човек с който работя. Не ми е приятно, но му казах преди 2-3 месеца. Така и така, прибирам си машината, не мога да избивам парите за тока. Човека не ми иска найем. Той го приема много лично. Не ми иска найем, аз си взимам машината. Защото и приемам, че там не съм успял да разработя обекта. Приемам, че там не съм успял да си спечеля клиенти. И това е. Прибирам си машината и си търся място, на което ще мога да продавам повече и да избивам разходите и да спечеля нещо. Ми всяка фирма се прави цел печалба. Да спечелите нещо. Това е икономическата логика. Няма в частния сектор, няма като в държавния. Вие трябва да произведете нещо и да го продадете с наценка. Няма да има кой да ви дава цял живот заеми, а вие да губите и някой друг да плаща. Защото това се случва в нашата държава. И аз не съм съгласен с тия неща. Трябва да има някаква промена и в държавната, и в общинската сфера, в обществената. Защото вие ни прахосвате парите и ресурсите. Ето това ми тежи. Е, не ми тежи да плащам данъци. Тежи ми, че мене ма правите на маймуна, а нелегалните, като колегите, ги оставяте да вилнеят. И да ползват мафиотски способи спрямо мене. Аз съм много по-силен от тях. Познавам много по-големи мафиоти. Имам приятели, които ще ми застанат зад гърба и ще ми се размине. Даже и като си отмъсне, даже и като нафанат. Но не искам по този начин. Разберете го. Не искам. Адски ми е трудно, но не искам. Не искам просто. Така че, моля ви се, бъдете хора. Не ме принуждавайте да правя неща, които няма да ви харесат на вас, няма да ви харесат и на мен. Аз ще си работя. Въпреки това, което ми правите, ще продължа да си работя, както си е закон. Защото аз плащам 35% на всичко, което изкарвам. На държавата. Плащам си на общината. Не давам подаръци на никого.
не давам подкупи на никого. Защото не са ги заслужили. И да са ги заслужили, има се регламент, има се заплата. Това да дадеш подарък на държавен или на общински служител, означава да поставяш себе си привилегировано положение спрямо другите, което не е законно. И те да почнат да работят за тебе. Те всички трябва да плащат данъци и такова, бе, хора. И такси и какво ли не. Честно ли е състезанието, аз да съм с 9 синджира на врата, колегата да няма нито един. А по закон и той да трябва да има същи синджири. Честно ли е? Айде, моля ви се, свършете си работата най-накрая. Спрете да ги заобикаляте. Ни аз искам да вземате по-висока заплата. Спечелете я с труд, бе, майка му стара. Спечелете я с труд, бе, свършете си работата. Бъдете изрядни и кажете, отидете и кажете, е, хора, аз работя. Ето, напълнили сме бюджета. Хванахме сумата и нелегални. Накарахме ги да плащат данъци. Искам да живея достойно. Искам да се развивам в тая професия. Имам право на това. Аз съм почтен човек. Това имам да ви кажа. Колегите, които се чувстват засегнати, имам доказателства срещу вас, колеги. Аз си снимам много работи и си ги пазя. И ги показвам, когато има нужда. Така че, ако се чувствате обидени, пуснете жалба срещу мене и ще се видим в съда.